Здравейте на всички, аз съм Слай. Уау. На кой са те неща? Еднак си направя, я ми дай. Ма на кой са те неща? Бързо да кажа. Бързо да кажа. Еднак си направя, я дай. Не бе! На кой е тази бразва, бе? На пътя! Коя? Престанете да метате неща, защото наистина прекалявате. Айде всички... Снимай много. Добре, айде. Явка, махни си броните. Да. Явка. И здравейте, дами и господа, аз съм Слай, тук сме са... Стига, братле! Здравейте на всички, аз съм Слай, добре, и тук с малка банда от Simple Craft SMP в момента сме се събрали за Aba Caving турнира. Стигате! Стигате! Ще правим нещо, то не е Aba Caving турнир, ми просто тук ще събирам някакви материали. И така, айде да тръгваме. Айде да ви пикаме лелията, дете ми метата. Ите ми в мене. Няма ли да е Аба? Еми, не ба... Нещо като... Не точно Аба. Aba Caving с променени правила малко така. А какви са правилата? Аз не... Добре, престанете да целите, бе, братле. Явка ще те пребия, ако си беше ти, бе. Абе. Здрасти. Стига, на Aba Caving ще видим кой кого трепе. Ана! Почна ма. Ана! Ито трепи всички, това е... То ти се знае, вчера Ицо беше с 1692 точки. Ай, моля. Не знам, може аз да изкарам малко повече. X-ray да пълна. Да. Искам от сега кажа Виктор да копай с... Никакъв X-ray, брат. Ху, аре. Споделен екран. Да, на споделен екран. Не, само споделен екран малко прекалено идва. Ще споделям. Сори. Не бе, ще споделя просто пламен да види, че нямам екстра и ако веднъж ливна и... Абе, Викторе. Няма ли някой зад мен? Чакайте. Пичове, къде сте, бе? Бягахте? Ами, Аз съм зад тебе. зад мене? Ицо на телепортни Да. просто. Еми, те са тук горе. Вече. Метнах перла баш. Ито, ти изчезна. А не. Ицо да намери място, след това ще... Чакай, кой е с Фроско? Кой е с Фроско Локъра ходи по водата, бе? Аз си би... Алекс, омага, той пас с Фроско Локър, брат. Аз съм с мендинг бутушки, за вас не знам. Вау! Да, и аз. Аз съм цял мендинг сет. Вау! Мендинг бутушки. То почти всички имат My Mending сервера, само аз нямам. И аз нямам много работа, имам само лък и... въдица. Аз имам лък, въдица, Аз лопата и закупих, фулсет и лайт. Къде отивахте, бе? Омага, ние стигнахме до на някой базата. Да, на миричето. На мирчето. Омага, тя насам ли е била, бе? Да. Чакай, ти, бе! Колко... Искам аз да ви искам. Какви сте паяци, бе? Вижте колко зомби вилиджера, бе. Да. Намирчето ли, бе, мен? Не, колко зомби вилиджера. Омага! Какво? 3 зомби вилиджера, като има един лайбрериан. 4! Бе, къде сте, бе? Мама. Омага, зомби вилиджера почна скелета, гледай шоу. Загубих се. Ицо. Тя тук има някакъв шипан смок. Омага, лагът е истински, брат. Да. Ицо. Натам. Ицо, телепортнима, бе, се загубих. Къде? Аз А. не знам къде. Ицо, и аз съм загубен. Ело, бе, прехвърлете пранината, бе, пичове! Абе, Слави, ела, ние двамата се търсиме и след това си чакаме на спалн. Да. Закупайте се некъде, аз закупвам. Чакай малко, вие пък къде избегахте за копването? Чакайте всички, като отивам в пещера. Абе, после Тогава. закопвайте Опа! Ти вляза Е. в базата на някой. Слави, чакай, ма! Някой Чакай. таймер, maybe да пусне. Целият ма, мама! Пичове, аз си... вече под земята. Аз и Ито сме под земята, аз съм вече... Ело, пичове, чакайте да намерим пещера, бе. 23-2-1, аре, старт! Таймера, бе! До 9:20. Това е 9 Еми, точно. аз нямах време, аз почвам да копая надолу, не ме интересува кой да при някой. Той аз нямам време много. Сега ще падна в пара най-вероятно. Аз копа пра надолу, според тебе. Ей, кофата ми да си извада. Аз да падна имам фая развитие да си копа с водата. Добре, на 11-то ниво съм. Аз почти. Ай, Данките, що влиза и излиза от сервера, бе? Е. От разговора. Ицо, ти си до мене. О, вече намерих диаманти, гъгъ. Добре, аз тръгвам на друг. Първа копка диаманти, брат, сори. Олеле! казваш. Редстоун. X-ray! Да, Алекс. О, мага, той е при мене, брат. Не, бе! Аз съм при Пато.
О, ти за лавата ви се ебах, ти ма аз паднах в лава. Да, ама имам хубава броня, която е... О, чувам лава. Айцо е до мене точно. Това Fire Protection просто те гаси по-бързо. О, мага, добре, намерих лавата. И аз намерих някаква лава. Слави, защо ме затвори, бе? Shut up, не съм те затворил. Не е хич. Не съм аз при тебе със сигурност. Бъзгам се, аз съм на... Още диаманти, нига. Славито е X-ray, отсека съм. Аз ще го видиш на клипа. И ще го видя и ще репортна. Да, ще ме видиш на клипа с X-ray в кавички. Това, че се обръщаме и ги виждаме, друг въпрос. Той... Да, защото ти предварително си ги видял с X-ray и само... Да, окей. Значи набързо да ви кажа, през цялото време пътя го снима. Тъй, че не мога ми кажете нищо. Еми добре, бе, ти преди това си го гледал, като си минал всичко си проверил. Да, той само знае на коя страна ще минем. Да, бе, то... Той нарочно е тръгнал на тъпка. О, Емералд. Ицо! Ох, 200 000 редстон. Вън. Човек, аз съм тука. Лава. Аз съм тука, не виждаш? Някой минал и си обрал рестона, сори. Олеле. Аз копая правилно. Дева! Аз ще убия май с рестон и айрон. Да, Мегър! Аз имам... по колко... Значи после трябва да... истински. Очевидно е. Аз... той FPS ми пада на мене даже. Манитва. Мале ще я кажа, че диаманти, а то всъщност видях кирките за... На мен FPS не ми пада, ама... Не лагва в момента сървъра. Не! Омага! В лава ли бе? Паднах в лава. Имаш кофа. Ана... Не! Умирам. Умирам с всички... с целия си сет! Що не може? Левкай! Не, Левни? Някой да го спаси, снимай координатите и ги дай ги такова. добре. Не бе, той няма ли кофа с вода? Имам, ама... Не става, аз съм в лавата отдолу, няма къде да избягам. Изплувай нагоре! Не мога! Как не можеш, аз как се спасявам? Ицо, портни го. Под обсидиан съм. Това е батите шак. Влизай, аре, Ицо, ще портни. Чакай, какво беше сега? Тъпа? Тъпа... Беатро... Айде, давай, влизай. Спаси ли го? Да. Аз пак чувам лава. Паднах Ой, бате, аз ли единствения майман по най-умния начин? Не, аз също. Ай, хора, тук има някакъв равин, който никой не го е обрал, Пак яко. О, Айран! Се рада. Да ви еба майката. Диманти, Айран! Аз имам вече 10 диаманта. Айде, аз мога да бия с айрон, имам... Shine bright, Лапис. Аз нямам нищо. Shine bright, лакалец. Аз си намерих лапис, брат. Аз пък имам всичко. Аз па имам Майрон и Редстоун, да ви е яд и кол. Кола не носи точки. Аз тук Поне половин. Не, без. Не, без. Абът отдавна я промениха. Никакъв смисъл, то... То можеш просто с кол да биеш. Да. Но света има 2 милиарда спакайрон. Нали знаете, че урата на Майнкрафт е безкрайен, тъй че да. Ма само, че след 6 милиардни координати има бъга в World. Така ли? Поне в Minecraft Story Mode беше така. До теб си го подариха чуко там. До четвъртия епизод си го цъках без шерната игра, тъй че ще да. Да, от Замунда. Да, наистина, от Замунда се теглих. След това Алекс ме шерна. И какво ти пука? Ако не бях аз. Да, нямаше Що да. му удари, бе? Що му удари сега? Тук няма Замунда. Като напишеш Нека Замунда тебе да ми убиваш коня. Не съм ти убил никакъв кон. Може да сме се стреляли там, където Славито ме убиваше. Може да го силил без да иска. Да бе, аз ваншотвам скелет хорс, окей. Човек! Аз съм бил скелет. Скелета, ама не от нашата база.
Като се търси коши бак. Още Айрон. Ма аз вече имам два стъка. Аз едва ли ще намеря нещо, просто копая тук за вас. Нали знаеш, че диамантите в устата нас? Да, знам. Не, Виктор, я екран, Виктор, я поделай. Аз ли? Да. веднага. Покажи на паса там всичко. Искам да натисни всичките възможни копчета на клавиатурата. Не бе, Ейчо, той сега така само ни бави. Не, абе, не ни бави една минута. Още лапис. Има още 14 минутари. Споко, 14 минути. Лова на къне. Паца. ГГ. Пацо, Емералди! И емералдите, само златото и айрона ще остават за спам, ако е на абакевинга. Да. И ресона Марио така. Не, редстон те пожелания. мислиш, че Марио ще прави някакви системи, толкова ли? Да, ми Да, той Марио е голям, той Не. лига. Той се скъсва да играе Майнкрафт направо. Между другото, в лавата, която паднах, беше на 8 ниво. Ама, Защото аз бях на 11 и изкопах един абе, редстон и Виктор, пак има ли... Пацо, видя ли го, Виктор? Да, няма. Окей. Ми ти аз намерих на някой минат. ГГ. Не, аз да го проверям просто. Да бе. Е хубаво каза, споделих. Не, сега ако лесни, просто бана. А то аз нямам инсталиран Excel. Ицо! Да, сега ще му кажеш да ме кикне направо, с голем си забавня. Аз ще го купая на такой сок. Не бе, не. Брат, представете ли си сега да ви бия всичките, а това ми е първа аба? Не, и всяко няколко диаманти намери. Добре, някой си Няма изпуска. малко толкова, няма толкова много. Аз намерих 10 диаманта. Някой е изпускал бая рестон, благодаря му. Аз О, не изпускам. не съм аз. Посмъртно не съм и аз, защото аз копая в права черта. Аз намерих някакво равинче. Кой от кой използва торчове, само да попитам. Аз използвам гава. И аз съм Да, и аз. Намерих някаква база. Намерих злато. Диаманти! Хихи! Пещера! Омага, вие всички намерихте по нещо. Аз вече имам чиста. Колко тако... Той пикси... фък! играли с нас? Не. Не. Ето на него му се. Намерих спаунър, брат! Намерих изоставена мина! Бачи се едно намери, И аз май. вчера намерих. Спаунъра на какво е? Аз пък намерих барая рестон, тъй че... Спаунърата на зомбите, ГГ, аз не мога да го спра. Имаш ли торчове? Не, нали съм с гама? Аз играх то. За какво не изпълнер, като имаме мапа такова? Да бе, аз просто казвам, че намерих. Ендермен граница. Да бе, Ендермен. Ендфарм направо. Добре, аз намерих вече най-накрая. Тези хора, които гледат слайдото в момента, да знаете и кандидатурите за Simplecraft са пуснати. Мале, аз това го забравих да го кажа. Тъй, че приемаме всички, само да нямате в... Не, има два кръга на кандидатурите. Има два кръга на кандидатурите. Ако... Ама задължително приемем акаунт. Да. Пак, как ще скоча? Естествено, че прелка, нали все пак всички имахме скинове, брат. А то той може да е фейк... Ама задължително да сте си купили вие. Не, няма значение. Добре, защо лаги бе? Манка му тъмън. Върна ма. И мен ми лагваше лъка. Лагнал съм. Да не са като Стевчо да нямат премиум акаунт, после да им купуваме. Кой Стевчо бе мен? Кой Стевчо може да е? Аз нямам премиум, смисъл лично. Кой е? Тъй, че в някакъв момент ще трябва да ми купите на мене. Не ме купуваме и просто ще събереш пари. Аха, да. Аз Да, нямам За кред. какво Аз- ме купихте на Стевчо акаунт? Не съм купувал, просто дадах на един мой приятел, ама... Той без това не влиза. Не знам, аз май ще бия със средства, защото имам тук и намерих... Брат, на мене ми лагва сървъра, не че нещо. Той на всеки му. Да, то лагва нещо. Да бе, Не, тупоша. лаги, това че... Лаги бе! Окей, сега се оправи. Аз докато се бия с крипъри ми лагва, брат. GG, паднах. Изгаси се. Имаме на Виктор. Не, аз излезе. Чом Аз имам- пистерато някъде. Имам фire resistance, от лава не ме.
Аз като паднах в лавата, пуснах вода, ама затисна... Тя запуши Ти, водата. що се Да. ти ми... Ти Еми, са то- на... Аз паднах, потънах. и Ама- излезнах, в смисъл. Аз потънах, ама отстрани нямаше къде да излезна. Ай, хора, аз май се върна в базата. Къде Ще намерих. ми блай, лака даймонд. Топа ни намери нашата база. Не съм май. Също. Не знам, този, който е бил рестона по колко точки беше? Една. 3 май. Не. 4 май беше, 4. По 3. 3. Значи аз засемам. А после ще видим колко имам. И аз имам много ресто, много. Много. Ай, кажи колко. Лаписа по колко носи? 4. 3 стака и 14. Ти го взе от миналия път, ай сори. Аз минали пъти го изкопах. Марио... Хуа. Така. Fuck it. Бати, тук Кей, някакъв... зла- Бате, аз в Extreme Hill ли съм? Да, в Extreme Hill съм. Ето защо имам Аз съм имейл. в Бърч Форест, Аз съм в Extreme Hills плюс и доставя на мина и Да, и гъда. аз съм в Extreme Hills. О, Емералд! 8 минути. До края на абата. Моля. Толкова да. остава. Поинте е 9. Аз нямам нищо, просто... Ми той А, аз нямам нищо да дам. Той аз не нямам някакви много Аз съм неща. ресто на айрон и малко голд от 10 диаманта. Аз нямам нито един диамант. Аз имам 6 диаманта. Аз те, той път нямам. Аз имам 13. Даже нямам и много айрон. Сега ако ми Ай, вържи... кола да бъде по 0,1 точка. Не. Да, това ще е най-тъпото нещо на света. Айде, Алекс Само Рев. дето- Алекс само му дето- рипна нет. Не, просто пускай. Само дето се Не, занимаваме не, да не, смятаме не. 5 дена. Аз Лагна- лаг. даже не играя в абата, аз просто вървях. Не може да си ги щупиш, след това даваш ги на човека, който печели. Ще ми блай, За кое говориш? За Даймонд. диамантите ли бе? Не, Да, диамантите са за човека, който... брат ми задава такива въпроси. Аз цяла игра не спрях да пея. Кажи на брат ти просто, че това не е истинска аба в момента точно. Еми, да, абе, защото диамантите остават за човека, Това е лагба. за човека. Да, лагва, смисъл то лагва сервера. Решихме айрона да си за това. Да, и голда, за спавна. За За кой да? само да правим бийканите, защото никой няма да се навие да даде и така по-добре. Еми, аз как да, аз дадах, ама Марио има да ми ги връщам. То ние с... Колко пъти ги връща? То ние с Ицо давахме бийканите. Пренесвам да. Аз мога да ям, Абе, да ти еба лага! аз мога да ям човек. Брат, то лаг ме дразни вече. На мен. По-бързо. Добре, то... Защото сме доста хора. Вчера като бяхме 10, направо не се търпеше. Не, вчера не лагаш. нямаше вчера нямаше Като влезнаха всички, лагваше много. Аз вчера не Може съм... да ям 5 аз- дена. Аз вчера не съм влизал, тъй че на мен за вчера не ми пука. Нямам търпение да си апгрейднеме хостинга вече. След малко идвам. Окей. Еми, след малко има 6 минути, Алекс, ама. Добре не играе, бе. Той не играе. Той не играе, брат. О, диаманти пак. Колко? Омага Ева. всички намериха диаманти. Ай, аз без мен. Точно. Аз трябва да взема да спид Двайсет. майна малко там вкъщи. Омага. Нали, с тебе нали таковахме, спид май. Ама аз свършиха ми диаманти, имам само 10 блока. Бе, ясно някой ще бие пак, така Абе, че. аз съм 15 диаманта, ти... Кой ще бие, бе? Нямам повече. Знаеш колко аз намирам повече редстон, Съб- отколкото... Айрон. И аз Да, не и чувам. аз. Айде, Аз почти- аз- Редстоун 2 стака. Да, и аз така. Аз много редстон намирам, майко. Бат, аз много рядко намирам някакви родиши. Сега благодарение на изостаната мина намерих бая неща, ама... Оле, аз намерих най-много камък, човек. Да, бе, и аз камък доста намирам. Аз трябва да се поправя след тази събът Кевин. Това доста рядко нещо, нали? Мале, той е много... Някакво много на... Камъка трябва да е поне по 5 точки. Мечтай. Това трябва да е това, бе. Да, то по как трябва да е. Аз си взема базата, камък и ще я убия. На мен ми лаги, човек. Дай на мен... На мен сега не. Аз на мен ми се оправи вече. Добре, нали казват, че зад Редстоун има диаманти, изкопах 500 000 руди Редстоун, нито Нали знаеш, че това е много рядко. Не е рядко. В филчето е често.
при мене. Защото UFC-то са го нагласили. Да, с UFC-то е направено така. Ана! Лава! Само Ана. Ай, кажи ми как ще бъде нагласено UX тук. Не бе, не е нагласено. Как ще е нагласено? Просто така направен рендър. Може би рендъринга на UFC-то така направено. Не, човек, ай кажи ми, що в едно UX само Redstone бях намерил. Само Redstone, без нищо друго. Защото се Окей. карат. Това се И нарича писах на там на админа на това. И той каза, ами ще видя какво ще мога да направя. Ма не Ами- бе, то рандом се генерира. Какво рандом бе, 500 беше full diamond бе. Това е 500 са. Нали, значи това е 500, брат. Той с хак ли играе? Не бе. Не без хак, просто е най-големия лъкер. То той не е казал така, веднъж бяхме Не мога да изстрелям стрелата да. как трябва. Ни един път. Дай при мен е така споко, лага. Лауричката ни отрепа едва. А пък един скелет ма налива. Ай умри. Аз затова се бия бе... Майко, аз намерих някакъв мината тук, що бе да си исках. Данчо, веднъж спомняме сме двамата Half Diamond и се дъмаме, човек. И някакъв с килауро човек, тръгваме, биеме го, няма аутореген, регенва. Ма не, това не се върна, защото ти с екстрей намери тези диаманти. Колко редстон, бе! Колко Redstone имаш бе? Човек, бе! Бате, на кой? Постоянно намирам мините на някой, бе! Стака Ицо? 4 стака и 9 редстон. Еми отца кам, че Ицо бие. Не, Ицо би, той диаманти има. Нито няма много диаманти. Аз и... Бате, защо на постоянно намирам на някакви хора тунелите, бате, някой то... Мале, това са тунелите на Ицо, той торчва. Диаманти! Не, аз вече нямам торчове, свършиха ми. Това се отказвам. Не бе, не, няма. Има 3 минути. За 3 минути мога много Как 3 неща. бе, и 2 минути. Виктор, какво се откажеш? Защото е тъпо са. Викторе, не се откай, няма... То така е тъпо. Нали знаеш, че диамантите ще остават с тебе? Пак. Не, Да, той затова сигурно ще откаже. Не, аз ще дам всичко, ако иска. диамантите остават за този, който е победил. Ай, Не. моля, вчера... Как бе, диамантите остават за то, който е победил, бе? Не, за толкова е по... Да, вчера тъй го направихме. И уния ми гепаха с диамантите. Еми гъга Ицо бие, значи. Аз оставам Чакай, пак бе, бедняк. Има още време. Емералд. Още И намерих изоставена Бе, мина. Как ти лага, бе? Да, аз това ми губи много време. И на мен. Голд. Ай дадем поне 2 минути още. Да, Ицо, поне още 2 минути. Ето има още 2 минути. Не бе, не, Още още 2 една минути, минута. защото много лага. Добре, направо Не. 25. Аз още малко ще намеря 25. Stronghold тук. Аре 25 хора. То тук някакви Добре, silver фишове. Да, 25, защото... Силвър фишовете се Има спават. силвер фишове са в Extreme Hill. Екстрем хиловете. Добре, аз не мога да убия. Намерих още една пещера, това ако е равин е гъга. Пещера, ес, още е ред. Намерих О, аз изоставена пък мина. Аз не мога да намеря на редстон, си намирам като... Аз айран имам много. Аз по-добре да намирам редстон, Малко толкова. айран. И дали пак ще печели? Май да. Май Ицо верно ще печели. Намерих 7 диаманта почти. Ако аз печеля, ще бъде бати късмет. И всичко че за нашата Оле, пътека. знаете ли, че това беше направено все едно от някой? Защото падна в едно като стайчка и вътре имаше злато и диаманти все едно наредени нарочно. Още редстон, стига. Оле, Лаписа по колко носи, за да питам набързо. 4. 4. Охо! емералдите? Охо! Гъга. Емералд 7. Не, 6, 6, 6, диамант Вау! 5. Емералд 6, диамант 5. Аре, рип. Ами аз Гърмат крипери наляво и надясно и не мога да ги стрелям заради тъпия лак. Ми да, такова и чуй, имаш ли право да отидеш до това? Да влезеш в на... Не в команда, в... Конзолата. Конзолата. Да рестартираш Да. после сървъра. Да, Да мога. рестартираш се спра. Да, ма Диаманти! Вие колко Гледай, диаманти аз сте мога да се намерили? засила, е. Аз имам 11 диаманта. Диаманти. Аз имам само И голд, и лапис. 15. Гъга. Ицо би. Бе, А, много лаги, наистина, много лаги се и това аз ако бях с екстрем, ще имам 2 стака диаманти. Да. То...
Феникс, какво прави в момента Феникс? Това. Може би копае. Ако е... Знаеш ли какво е Феникса? Не. Да. Грами до 23 спираме. Добре. До 25. Добре, Да, айде. нали 25 минути. Да, Намерих някакъв равин. Майко, всяко се намери тук. Какъв байм си? Свампленд. Олеле! Аз съм Намерих... написал, значи. Осмака Още голд. емералди. Емералдите по колко са? 7. 6. А, 6, обърках. Имате имам. 5. Имам 6 емералда. Хакер. Ичо, ти емералди имаш ли? Не, аз не съм намерил. Колко да си метнах, бе? Вчера диаманти си метна. Да. Да, вчера метнах 15 диаманта в хола. Не мога да убия едно зомби 5 дена. Убия тъпи. Ще си много богат. Не, без искам да фърля бокуците и... Айде, 15 диаманта. И един стака... Това диамантите буксуци вече. Да. Деба тъпите му. Една минута. По-малко от минута остава. Не, грами до 25. Добре, аре до 25, окей. Ай! Убия сървър. Гледай. То ти само като Предполагам, напишеш може да аба излезеш на сървъра. в заглавието и ще получиш повече гледни отколкото нормално. О, намерих още един емералд. Не бе, как Вече официално обявяваме Петро за читър. За какво? За читър. Той си е Виктор, той си е Виктор. Бей, иначе малко. Това е неговия ранг. Екстрем. Чакай, ще мисля, че ще пускал ни газо. То това е нахален, дето 24/7 на спавнера, да мога да изгоря. Трябва 24. Още диаманти! Още един емералд. Доски емералди. Да, Той може да заради... Нямам храна. А това ти помощ, как го гонех това от спавнера? Да, с салата с бокщи. Да, то му слагаше лапи с бокщи вместо вода и явката скачаше и умираше като куче. Аз мудяка ходих и го отрепах направо. Ана! Аре, пак Ана. Еми крипър от едната страна, от другата страна скелети и 100 лаки даже не мога ги удара. Не знам, Не, че нещо, ма има 2 минути до края на абата. Виктор, сега Виктор ще видите накрая как ще избухне с 10 стака диаманти. сега ще видите как ще сваля на бързо срез 2 минути и ще 2 стака диаманти. Сега ти казвам... А ще го видите Еса. избухне. Бам! Виктор е бам! Не бе, не Той веднага влезна. Знам, видях го, ама ето смутаняк не искам да умре. Аз имам 30 гигабайта ран, бе, то Майнкрафт ми се резка за една милисекунда. Чест. Бах ти ред. Бах му, ма! Аре бе! Една минута, деба. Една минута. По-малко от минута вече. Да, за една минута се бия тук само с скелета. Ами 40. Добре, аз намерих някаква пещера на някой. Но да е била моя, че. Добре. Так му... може и сега като свърши времето, да спреш сервера и да го пуснеш наново. Не. Директно се връща на спавна, после ще Да връща. лаг бе, да лаг бе. Аз не мога да ям това и ще умра. Край, стоп кирките, стоп. Не, 25, при мен още няма 25. 25. Не мога да Има излезна. 10 секунди, бе. По-малко 10. И 25, стоп Не кирки. мога да ям, бе. Стига. Стоп. Кирки долу. Аз съм спрял. Има бъй имената на всеки, нали? Да. Ари, Директно към спална. Не, така бе. Няма ли да напортнеш? Чакай бе. Оле майко, защо ми как те че... Не, ти си чакай. Няма как към спаун, защото... Спаун далеч. Пак можем да стигнем до него. Директно на спална. Да, аз Бе, такова мен въобще няма такова, аз нали живея с Ицо, така че... и ще надпортни там. Я напишете нещо в чата. О, паднаха. Така, аз ще не събера дърво за честове и за такова.
Аз имам. Къде сме, бе? Ами, всички сме на майнас и райна, смисъл, аз директно потом към спауна, нали? Аре, готово. На Не бе, спаун? тука бе, тука. Всички тука. О, Аз имам дървото. Окей. добре. Аз нямам нищо, аз губя. И човек, с кое колко е? Аз правя табели, чули. Аз си нафармих и 5 стака гравел. Ма нямам място. Някой? Лага... Представете си, спряхме да абакейваме и лага спря. Да, то всички копахме. Добре. Кой иска табели? Пацо, табели. Виса, аз мога често да слагам Да почваме да смятаме направо, а? Не, чакайте да се събера малко от тези орхидеи. Добре, дайте малко честове. Тук е на... Не, Саша на фарма. Това е Ако на... има гравел да ми го дава, аз си Не съм нафармих. сложил, спокойно. Омега, аз съм вече бил далеч от Тицо. В смисъл. Не, орхидейката ми. Аз всеки ли портнах? Да. Ами да. Е, Добре. Чай се събера да... Слъж, бе! What the... Викторе! Ицо, той ми взе диамантите. Върнах ти ги, бе. И Вико. Върна ги. Аз просто ги хванах в ръката. Така, аз почвам да смятам. И аз почвам да смятам. И сега почвам и аз да смятам. Даже Само... Нямам табелка. Айрона е те. Ела. Битро. Напишете на едно такова, кое колко е. О, мерси. Напишете на едно колко, Напишете кое де. колко е. Напиши. Добре, всеки, който знае относно Iron това. 2. Iron 2. Iron 2 ли? Да. Добре. Redstone 3. Iron 2. Redstone 3. Iron... Само трябва да пиша. Redstone 3. Лапис 4 ли? Напишете го в чата, бе. Лапис и Gold 4. Окей. Диамантите са 5 и Значи. там си... Това са по 2. Redstone 3, нали? Да. Лапис и голд, диаманти и емералди. Окей. Gold 4. Така. Diamond 5. Diamond 5 и Emerald. От Emerald 6. Така. Смятайте. Ого. Ние веднъж се учи, бяхме играли, абе. Да, и той се разби. Редстон колко беше? Написал съм го в чата всичко. Не, 3. 12. Редстон е 3. Така. Добре. 30. Чака. Не бе, объркал бе. Така. 64. 36. Аз губя. 6. Плюс... Умножено ли беше? Помножено, нали? Да. Редстоуна беше 3, нали? 44, това е... Аз май ще бия. 20. Чакайте да си взема едно лище и аз да смятам. Плюс... Голда беше 4, нали? Диамантите бяха 5, нали? Да. Опа. Чакайте, аз си взех едно лище, чакайте. 144... Ицо прейден. Не мога. Лаписа колко е? 4 точки, нали? Аз съм готов. Аз не съм все още. Така. 30 по 4... неделено бе, палачо. Виктор, слаб се, брат. Само от редстона ми 870. Аз съм 859. Не бе, объркай бе. Щупих си честа. Гъгъ. Колко им беше това, Рес? Голда колко е? Това... Чакай. По две... Айронът е по две. Нали? Да, голда колко е? Как бе? 4. 128. По едно. Голд колко е? 4 ли е? Gold 4, Iron 2. Аз съм готов, казвам 940. 128. Слаб си. 128, чакайте малко. На камарата, моето момче, на камарата. 20, 150, 152 по 2.
О, 42 лапи от, майко. Не, Ицо ма би. 42 лапи с колко? Това е 4 пак, нали? Ай, Пацо пак би, бе, искам... Нямам нищо. Не, Омага. пак Ицо ще ма би. Ицо би. Пацо пак би. Не, Ицо би. Къде Чакай. е? Сега, емералдите по колко? Аз ги смятам. Пет. Чай да дойда да видя поне да знам дали ще ма яд. Моля 28 диаманта. 29. 31 по 5. Тука А са Викторе, ти си... А ясно, Викторе, ясно, сигурен ли си? ясно. Не, Виктор, не игра с X-Ray. То поведна секси да му обвиня и я. Не, Добре. Дави, може да вземем тези диаманти за базата. Няма да взимаш нищо, е тъшак! 60. Такова, надяваме диаманти в базата, е. Кой колко е? Аз няма смятам, Аз съм Четири. 1869. Значи имам повече от вчера. Между другото, вчера ми беше първия абакейм. На мене ми е днес. GG, Аз GG съм просто. 943. Ай, всеки да направим абакевинг, бе. GG, Ицо просто цепи. Колко има той? GG. 869. Какво Заради толкова редстон. имаше? Ми виж заради редстона. Аз им повече Ей, редстон от айрон. аз нямам толкова рестон и заради айрана също да Няма я. смисъл да ги броите Ицо е. Да, ти като му виж често му пълен. Ай, ти ми всеки взима по нещо, аз взех целя айран и го нося в базата на пат. Бегай! Крипър! Ицо колко има? Патю! Ама аз да я. 1069. Ай, чао. Ами, пак второ място, брат. Пак ме биеш ти. Аз Добре. взех пак трето, мисля. Взимам Ицо, диамантите. ела да си стиснем ръцете, бе. Пато, взимай голда и това, взимам Аз вземам айран от всеки. Ицо, fuck you, 30 диаманта! Аз Ицо- взимам айран и голда. Петро... Също. Чакай малко, на Ицо колко е, бе? 1800 и няколко. Бе, Ицо, читър такъв! Не, от редстона, знаеш колко редстон имах. Такова, ами, това ли е целия айран? Не, ела, аз ти можеш ела. Дай го, мятък. Ева ти тъшакът. Първа аба... Моля. Аз съм втори. Вече втори съм след този Ицо, като играй с това. Аз съм четвърти. Бате, повече с Ицо няма да играя. Повече с Ицо няма да играя. Трети си ти Той, би. аз ви слушам. Шале. Да, аз съм четвърти. Браво, моето момче. Как ми го каза след новия баща? Ей, Ицо, дай ми помята на диаманти. Ето чест беше на Виктор. А къде е на Виктор? Ето чест беше на Виктор. Той остали всичко? Да. Еми, Хора, кой има индърчес да запалим един портал? Не, Ицо направо, че до спани порта. Не знам координати. Вау. Ицо, аз служи един индърчес. Аз си фармя тук работи. Мен ендърчес ми е препълнен с кокали, човек. И моят пълен ендър чест. Аз събрах някой има ли почти личен 2 айрон? стака. Аз събрах почти Някой 2 има ли стака лили личен пади. айрон? Давно от миналата седмица. Ицо, имаш... Пичове, Ицо, искам помята на диаманти! Ей! Само заради мен имаш диаманти в момента. Не, от мен знаеш колко взе. Колко взе? От мен взе 30. 31 от мене. 31 взе от мене. Искам си помята. Аз съм милионер, че си го направих от айрон. Някой има запалка? Ето ти 5, айде, ела. Чакай, аз имам запалка. Аз искам. Стига да, дай по... Къде? Ай, Дай 8 поне, бе! На мен ни се паднаха 3 осмака, а заради толкова имам иначе. Ох, някой да има ножица си взема един вайн, защото... Ела, аз ще дам вайнове. Аз в момента събирам. Къде си? Лагва. Някой лили пади да му трябва, защото аз имам... Ей, пато това портал трябва да го пиш. Що? Защото това Чакай. Няма сме на... Това на кой е? Спам сме. На спам сме. Ние сме близост до на спам портала ли, бе? Да, то ни Не влиза. сме били на... не сме били на 18... на 120 блока, бе. GG, пак Ицо ма би, пак бе, това копеле. Този път ма би с много малко. С 200 блока. Не. Ейцо, дай още 3 диаманта, бе! Дай още 3 диаманта! Бато ти имаше 1400 и нещо, аз имах 1869. Еми да. Аз имам 1069. 400 точки. Ицо, Аз имам Ицо, дай още... 1000. дай още...
Ицо арекон в холмани. Растината. Ето да, още 3 диаманта. Колко да морета имаме? Всяки 30. И половина, и 31 са от мен. Някой може Не, ли че да нещо. даде един вайн? Вече не са и 30. Я Ела на даже спаун, чекам. Не, А, ела. на спаун ли са? Братле, извиняйте. Тунела към вас. Не, всъщност в холма отивам. Добре. Извиняйте, но утре сядам да фармя. Какво ще правим? Диаманти си. Да, и аз. Диаманти. Сега. Ицо, Ако искаш я да Да. си измаем в моята... А, не. може ли да обира да изкопая всичко с форчен, защото да си оправя кирка? Сфочен. Ма ти Ми да, да ти си после слагам. в енда ще оправя за 2 секунди. Да, ама не ми се хубаво, там ще губя айтемите там. Ицо, да знаеш, аз си взема диаманти, си оправя сета и кирката. Чули? Аре, Мале, толкова лагва, че не мога да взема дори диаманти. Толкова лагва, че дори не мога да мина по моста, ще падна. От 5 диаманта 12, вау. Аз имах само 5 диаманта и 8... Аз имах 30 диаманта, защото намерих 2 по Ако не 8. лагваше толкова 100% ще всеки да има по повече. Да, аз имах 30 диаманта. Аре, утре 30 минути да бъде. Аре 1 час, а? О, да. Ние тук ще изкопаем целия сервер. Нали знаеш, че Ицо пак ще спечели. Да, почнем да играем. 50 двойни А, часа. Явка, айде идви да купаш рацион, защото аз много сега се боря. Лапис бе, Ама както и да е пичове, както видяхте, тази това беше първата ми Аба Кевин Кевър. Абонирайте за Слави, не забравяйте, ще ви даде специална капа. Ха-ха. И така, това беше от мен, надявам се видеото ви е харесало, ако така имате лайк да се абонирате. И обвиняваме и всички казваме, че и той Слушай клипа все още. и той е хакер. Айде, бърва. Битра. И искам и също така за тези, които не са разбрали, кандидатурите са отворени, можете да пращате кандидатурите на Facebook страницата на Явка. това на Simple Craft, той ще бъде в описанието. И така, аре, чао чао. Тук